Здравейте, приятели овощари, любители градинари. Добре дошли в градината ми. Пред вас е дюля сорт Хемус. И повод да направя това видео е пожелание на хора, които се абонирали за моя канал, да покажа това заболяване. Става дума за огнен пригор. Огненият пригор е едно много сериозно заболяване по дърветата, по нашите овошки. Засяга най-вече семковите. Круша, ябълка, дюля, мушмула. И за разлика от общо познатите заболявания, това е бактериално заболяване. Ние, както познатите ни, да кажем, сачмянка, струпясване и други подобни, които са всичките те гъбични заболявания и за които има лек, затова, за съжаление, лечение няма. Хване ли огнения пригор, няма спасение с каквото и да се пръска. Както казах, причинява се от бактерия. Може да се пренесе чрез заразени инструменти за нашите овощарски инструменти, също така и по вятъра. Поразява много бързо. В рамките на няколко дена изсъхват цели клони. Както виждате, тук имам две клончета. Когато идвах предния път и правих ревю на съседната нектарина Калдеси 2000, тези клончета бяха добре. Значи само за 5-6 дена две клончета вече ги няма. Така, въпреки всичко, има начин да ограничим това заболяване. Първото нещо е да изберем сортове, които... ето тук също съвсем начален стадий. Тук след една година ще изсъхне сигурно всичкото. Да изберем овошки, които са относително устойчиви на това заболяване. Сега тая дюля, специално сорт Хемус, е, мога да кажа, че е относително толерантна, тъй като само е такива малки отделни клончета прихващат. Като цяло дървото е в добро здраве. Така че това е един от начините. Дървче толерантно или не толкова чувствително на огнения пригор. Другото нещо е задължителни две третирания през зимата с медни препарати. Първото при 80% листопад, някъде края на ноември, началото на декември. Последните години, даже и средата на декември, заради по-меките зими, по-продължителните есени. И вече при началото на сезона, преди, подчертавам, преди разпукването на пъпките, преди набъбването им, някъде началото на февруари. Като зимното, първото зимно пръскане е с два пъти по-силна концентрация. Сега аз използвам готовите смеси. Някои предпочитат бродолезовия разтвор, кой както му е удобно. И когато и трето нещо е, когато забележим такава клонка, веднага по най-бързия начин да я от дъно да я подрежем. Ако е голям клон, поне 15-20 см под него се реже. И задължително дезинфекциране на овощарските инструменти, за да не пренесем заболяването на съседно дърво. Така, тук мога да се похваля, че само две клончета имам, както казах, както виждате. Това е плод на, както на самия сорт, така и на моите третирания. Аз задължително правя две зимни пръскания. А сега ще отида на дюлята на съседа, която е точно на границата между двата имота, да ви покажа там за какво става дума. Дърво, което никога не е третирано. Така, това е дюлята на съседа, точно на границата, на оградата си е посял човека, посадил. Ето вижте за какво става дума. Преди 10 на дена нямаше абсолютно нищо. Изключително бързо развитие на болестта, както казах.
За съжаление, поради някои черти в характера му, той не реже никога. Никога не пръска, никога не реже. Всичко остава на самотек, като в резерват. И аз, разбира се, страдам от тази работа. Но това е, което мога да направя повече от това, няма. Да обобщя, огненият прегор е много страшно заболяване. Борбата е превентивни пръскания, които няма да го спрат, но биха могли да го ограничат до някаква степен. Дезинфекция на пощарските инструменти и своевременно премахване на поразените клони и тяхното унищожаване. Най-добре изгаряне. Това е за сега. Надявам се съм бил полезен. Моля да се абонирате за моя канал и да харесате това видео. До нови срещи, приятели!